Здравейте, ние сме Павел и Дарья. А вие сте с гостът на Ботевград. Дали ли по-комунистичко го кажеш? А вие сте с гостът на Ботевград, йоу! На 18 февруари, преди 148 години, Васил Левски е обесен и умира на 36 години. Възраст немислима за всички ни да се простим с живота си. Но той го прави в името на своята кауза – свобода за българите. Затова в моменти като този, в който оценяваме героизма на великите ни личности, да се замислим, че колкото и дълъг да е живота ни, той е лишен от смисъл, ако не следваме цел и не оставим следа в обществото. След като Q&A въпросите, които зададохте на Дарья в нашата Instagram страница не стигнаха, решихме да направим цял епизод с въпроси към мен и към Дарья. Гледайте Блиц интервюто сега! Кой е по-красив? Да кажем, че тя. А забавен? По-скоро аз. Интелигентен? Скромността не ми позволява да кажа. Коя зодия си? Водолей. Не вярвам в зодии. А в какво вярваш? В себе си. Лесно ли казваш да? По-скоро не! Зависи кой ме пита. Ако другия репортер пита? Ще се помисля. Не. Кой е по-секси? Аз. А ако питаме Павел? Наравно. Пак аз. Кой е с по-високо самочувствие? Павел. А ако питаме него? Лъжи ли съм да отговоря на това? Павел. Пари или приятели? Приятели с пари. Приятели, които не се интересуват от парите. Колко пъти на ден използваш мръсна дума? Ей, като се ядосам само. Не знам. Колко често плачеш? Не помня. Не много често. Много си плакала и вече си изгубила бройката ли? Не. Котка или куче? Куче. Мразя котки. Защо мразиш котки? Котките са... Тот не ги харесвам. А, куче. С какво Дарья е повече от Павел? По-екзотична е. А Павел от Дарья? Може би по-умен, не знам. Нищо. Ако беше алкохол, какъв щеше да е той? Водка, защото съм руснак. А ако беше храна? Пица клюкарката. Защо? Защото тя е люта. Но аз съм по-люта. Пица... Клюкарката с повече пеперони. Не исках това! Ако беше животно... Homo sapiens. Папагал. Ще съм красива и ще мога да досаждам на всички. Поздрави другия с песен. Влюбих се в селско момиче. Умри! Я имам 100 живота! Защо желаеш смъртта на Павел? За да бъде славата само моя. Какви момчета харесваш? Живи. А момичета? Мъртви. Защо мъртви? За да не закачат живите момчета. Като какъв човек се самоопределяш? Позитивен. Като какъв се виждаш след 20 години? Успял бизнесмен. Дарья, много си красива. Благодаря. Естетико се грижи добре за мен. Което ме подсеща, че те си търсят масажист. Душиш ме! Гримьор. Маникюрист. Спортуваш ли нещо? Фигурно въргаляне в леглото. Спортувам само за здраве. Тичам, играя баскетбол, тенис. Но дори да се чувствам здрав, не винаги мога да разбера какво ми е отвътре. Затова редовно ходя на биорезонанс, за да видя от какво се нуждае тялото ми. Как да се свали едно момче? С кафе. Павеле, но това не е у вас. В новата At My Home зона на Техномаркет се чувствам като дома си. Знаеш ли чужди езици? Знам 3 думи на китайски. Ни, хао. Въпросителен. Но за сметка на китайски знам много добре английски, защото съм го учила 10 години в Марконис. Какво би пожелала на Павел? Без смърт. Много да ме слуша. Какво би казал на Дарья? Да ме изслушва. Значи да мълчи? Когато трябва да мълчи, да. През цялото време.
Не през цялото време. Ама ти говориш през цялото време. Говоря през 87% от времето, тя ще говори в другите 13%. Как го изчисли? Добър ли си по математика? Не, и по география не съм добър. Кой създава България? Знам само Галин кой е, друго не знам. А Чарли Д'Амилио? Най-известната тиктокърка. Ако видеото ви е харесало, дайте палец нагоре и се абонирайте за канала ни. И не забравяйте, че имаме Facebook и Instagram страници.